Слышите? Часто съм ли ивала? Много ви благодаря за отношението. Не знам какво да направя повече, защото ме карва да се чувствам като... Смислен, смислен, думата е смислен. Ако направя нещо като за последно, няма да има никакъв звук, няма да има музика. Ще има само аз и вие. Само аз и ти. Аз и ти. Аз и ти. Аз и ти. И ти. И ти. Може ли аз да започна, а вие да довършите заедно с мен? Готови ли сте? Като казвам българска музика, още един път предварителни аплодисменти за нея в общия смисъл на думата. И аз, и аз. И ме следете много, много, много важно да ме следите и оттам да ме обхванете и да ме довършите децата. Без теб дома аз не плача.